3000... Не, не, а, не, не, 824 човека са гласували със скорост 44 секунди. Да. Интересно, да, нали? Направо са влизали през вратата и са хвърлили бюлетина в урната. Организираме хакатон. Събираме хора, които се интересуват от това как са протекли изборите. Използваме база данни, която е на сайта на ЦИК. Опитваме се да установим как е възможно на определени места да гласуват толкова много хора за определено време. Затова организираме експеримент. Според нас нещо в тези данни не се връзва. Затова година и половина след изборите в една прекалено ранна съботна сутрин събираме на хакатон активисти за отворени данни, хакери, дизайнери и журналисти, за да опитаме да разберем какво точно се е случило. Значи това нещо, аз съм тип би, на този сайт аз съм го правил, и на този сайт няма такива работи. Аз съм го правил, няма такива неща. Половин човек, да. Не ми добър. И това е абсурдно. Да. И това мога да го съчетаме с това и да направим една графика. В град, най-бързо. Браво на Хаска. Погрижили са се, много добре. Ей, не, това е като пуша, брат, че сега ли трябваше да мислите? Рамката, в която анализираме данните, е теорията на опашките. Теорията задава два основни въпроса. Първият е, ако няма опашка, за колко време се обслужва един човек? В нашия случай, за колко време средно един човек гласува? За първи път в историята на българските избори, изборите бяха удължени от с решение на избирателната комисия с още един час. За нас е важно какво се е случило между 20 и 21 часа. И всичко сравняваме спрямо средната стойност за гласуване, която сме възприели за нормално 80 секунди. Вторият въпрос е с каква скорост се появява нов човек на опашката. Пробвахме няколко различни сценария. Значи за цялата област Плевен имаме за последния час успели да гласуват 27 000 човек, което се получава по 49 секунди на човек. Сравнено с някои други, примерно в Пловдив, за същия последен час, средното време е било 237 секунди, което значи все едно 4 минути на човек, което е напълно нормално. Докато примерно в Разград е било 1040, което се превежда като 17 минути на човек. Това е за целия ден. Ликбор за целия ден. А сега в момента правим визуализация или изчисление на последния час, като абсолютно всичките пет последния един час са гласували под или равно на 80 секунди. Така, нещо ти да допълниш. Аз се обърках с това. Значи, тук е... Тук е графичният дизайн. Да. Тук е... тук са 200 секунди, нали? Така, да, това са секундите. Значи трябва да ги ограничим на 80. Добре. Дали така? Да. А в единия вариант хората са ходили цял ден равномерно разпределени, като на конвейер. Но дори тогава времето не стига. На страницата на ЦИК установихме, че има избирателна активност след от между 8 и 9 часа, спрямо която трябва да приемем
спокойно, че една трета от избирателите са се появили в този времеви отрязък и са упражнили правото си на глас. И в рамките на хакатона и данните, които се обследваха, стана ясно, че това трябва да се реализира в гласуването след 8 часа на тези места за около 28 секунди. Я си давай знак. Най-бързия българин тръгва към гласуването. Ясен, дай знак кога да засечем. Да не се спънеш. Тръгвай! Едно, две, три, четири, пет, шест. Чакай. Той е вътре, много бърза. Абсолютно не мисли. Аз виждам, че това са някакви... 14-15. Спадва сте. Издъни се. Издъни се, мой човек. Не. Бързо, хора! Не става. Нищо, той трябва да финализира. Аз мисля, че се извършиха няколко изборни нарушения. Бюлетините не са подпечатани втори път. Подпечатани. Извинете. Той се подписва на единия списък, на другия списък. Трябва да си вземе картата. По-бавно от четвъртия по скорост, така че доста добре. Всъщност тази скорост, нито една от тези скорости не беше постигната, въпреки че нашия избирател се постара изключително, комисията беше свръхподготвена, което означава, че средните стойности, които ние сме добили, наистина са забележителни данни. И сега Ива трябва да обяви резултатите от състезанието. Вчера се чувствах като наказан. Ни изверех от съдбата човек, който сълта трябва да вади да смята някакви работи, където цяла седмица това е правило, обаче след това като разбрахме механиката на това как са подредени тия файлове, къде какво влиза, като цяло и като почка да излизат самите резултати, е забавно, защото виждаш наистина много противоречиви така данни. Бих казал, че един от основните моменти е всъщност първо е достъпа до данните, т.е. като се даде лесен достъп, както е приемал в момента на сайта на ЦИК, като се даде лесен достъп на достатъчно хора, има достатъчно хора, които биха могли да достъпят тези данни и да ги разгледат по различен начин. Информацията, която получаваме, никога не е цялата истина. Човек може да направи с възможностите си и с помощ от приятели много повече, разполагайки с данните. Затова ние искаме точно такива данни отворени, свободни за употреба и нашето усилие е в тази посока да покажем, че данните, представени по този начин, използвани от хората така, могат да дадат много повече отговори от тези, които те обикновено получават от институциите, от медиите.